Здравейте, приятели, отново съм аз. Честно казано, тези видеа вече са малко така не много приятни за снимане, тъй като спомняте си какво се случи последното ми клипче. Хора, там има нещо. Там има нещо! Епизод. Сега снимам пети. Просто нещо се появи и да, изпуснах си телефона. Просто го изпуснах. Не знам как се случи. Но изтървах го целия. После просто спрях записа и просто си го взех и се прибрах. Не знам ли си на какво беше, какво видяхме, нямам си никаква идея. Хора, просто честно казвам, в момента точно не ми се снима това видео навънка на студа и отново е на тъмно, тъй като ми каза, че този страшен писател, както кръстих поредицата, може би не знам колко ще има клипове от нея, нямам си на идея, може да са 20, може да са и 10 примерно. Той ми каза просто, че най-вероятно тук нататък ще снимам само на тъмно, което навънка е студ, наистина. Виж, аз съм се облякла с всяки пуловер отдолу. Добре, сега нека стига сме говорили. Нека да ви във Viber, не във Viber, просто, да, то май вижда, че Viber се води, нещо ми написа, че просто трябва да отида и да потърся, знаете ли къде трябва да потърся? Ох, чайте, това много ми свети в очите. Трябва да търся на място, което прилича на беседка, но не е беседка. И там никой не седи, но се вижда. И сега, какво да си помисля от това нещо? В смисъл, как така? Беседка, но не е беседка, но се вижда. В смисъл, какво да си мисля това изречение? Беседка, която ние сме я имали, но в момента я нямаме. Единственото нещо, за което се сещам, даже се мисля, че са две неща. Вижте, сега ще ви обърна камерата. Вижте сега. Да, пак сме до батута. Ето там да има нещо, обаче в това цялото там помещение аз няма да се рова и да търся някаква бележка, само и само защото някой ми е казал. Надявам се, че не е там. А другото място, за което се сещам, е ето това там. Това са столове с масичка, което преди беше на шатра. Хора. Добре. Окей, добре. Еми, сега ще отида там да потърся, ако не е там, не знам. Да се възползвам от светлината отново тук от тази лампа. Да, в момента не съм с фенер. И сега ще потърся що годе нещо дали има. Сега ще почна да гледам и пусна камерата. Та поне нещо да виждате. Това дали има смисъл да го святкам? Чайте, сега ще видя. Айде бе, къде ми е фенерчето? Оле, майко! Сега ще видим нещо, ще потърся, не знам. Не знам какво обаче. Трябва да е бележка, няма какво друго. Какви са те хора? Защо това води на някъде? Виждате ли го? Така. И стига до тук. И тук има. What? Добре, на нас ни трябва бележка. Сега ще преровиме тук. Затова си пуснах този фенер, да мога по-лесно да виждам, ако има нещо. Тук на този стол абсолютно нищо. Барбекю, толкова нещо. Освен тук да има, не знам, под масата, на този стол. Тук не виждам бележка. Хора? What? Къде е тази бележка? Нещо под масата или не знам. Ако не е това място. Хора. Защо? Буквално. Защо?
Ако някой от вас това, със сигурна съм, че хората, вие сте го видяли, я мутая си с това нещо, но съм радостна. О май гад! Чак до другите къщи. О май гад! О май гад! Добре. Радостна съм, че не беше в онова другото място, което си мислих, че най-вероятно ще е. Да, това съм радостна. Сега върви с този фенер и ще се опитам да А те са 2 бележки. Окей, 2 бележки. Да ме караш ти като писател. Падна едната бележка. Да трябва и на студ. Така, ето е първата бележка. Сега ще ви прочита какво пише на нея. Така. Четеме. Видя тези плодове, този плод, който съм го разпръснал. Разпръснал. Значи е мъж явно. Момче е мъж, не знам. Сега, това, което трябва да направиш, е да проследиш пътя ми, който аз съм повторил за теб. Не. След това, там ще намериш и своята бележка. Добре, хора, но по принцип, вие какво бихте направили в тъмнината? Ще отидете да търсите някакви бележки или ще се преберете някъде на топло и нещо ще правите. Иска само и включи Макс. Тадам! Ами, явно отиваме на пътешествие, хора. Ако сега нещо там изкочи, направо си казвам, с 300 бягам и съм до там. Не знам какво да ви кажа. Айде тръгвам. Значи сега елате да проследиме пътя, който започваше от ето тук. Мале, искам да го проследявам, хора. Ето, кой е влезнал вътре? Добре, той води някакси от... Виждате ли го? От тука и се обръща и отива на там. Не искам да хода в тази тъмнина, признавам си, но... Чуват се някакви звуци, убедена съм, това е самолет горе, ейто го ей там. Но тези звуци нещо се чуват точно ейто там. Малко, често казваме, меко страх. Отиваме, проследяваме. Ох! Нещо ударих. Ето! Ето го, аз ударих в ейтия. Добре, значи от тук, ама те спират. What? Хора? В обработката чух някакъв много странен звук. Нещо като дрънчане. Чуете го и вие. Това какво е? Има нещо там. Не. Има нещо там. Има нещо там. И то, което буквално седеше. Имаше нещо там. Убедена съм на 1000%, че имаше някой или нещо там. Отидох, за да взема тъпата бележка. Кучето ми даже отида на там в момента. Не знам. Имаше. Убедена съм. Вие, ако не сте го видяли, ще ви го ограда в едно кръгче. Не беше сянка, беше човек. Ама кой? Не знам. Аз няма да отида там. Съжалявам, който и да си ти. Но не мога да слушам абсолютно всички заповеди, които ми наредиш. Тъй като хора, представете се да отида там. И то да ме грабне. И аз... Хоро ще играем. Добре, дайте да седем малко на този батут и да помислим какво в момента да правим, защото бележката, доколкото ми пишеше, тя се намира точно там. И аз какво трябва да направя? Трябва сега да отида там, където видях това нещо. Или трябва да търся, или просто да му пиша някъде, или просто не знам какво да направя. Знаете ли какво? Ще напиша с нещо някъде си и ще фърля хартията по него. Ако изобщо има някой там. И той би трябвало да ми отговори. Не знам. Не, това не е добра идея. Не знам. Всеки епизод Илчо ще става все по-гаден и по-гаден. Като накрая не знам как ще завърши това. Малко изглеждам като призрак в гората. Добре, вече снимам от 9 минути и буквално сме намерили точно една бележка. Добре, знаете ли сега какво ще направя? Отивам с фенера и няма да ви снимам.
И ако намеря нещо, ще се включа. Айде. Хора, търсих там това нещо, което го видяхме. Изобщо го нямаше. Но никаква бележка не открих. Буквално абсолютно нищо. Ровех се даже в тревите. Сигурно вече около 10 минути там стоях и просто си губих времето. Като обаче аз не знам тогава къде мога да отида. Ние проследихме тези там плодове. Обаче нищо не видяхме. Сега къде да отида, какво да търса. Ще му напиша и това и ще се върна. Хора, тук що писах на този какъвто и да е писател, на който просто му казах: хей, слушай, изобщо не разбирам какво ми говориш, къде да търся. Търсих, проверих там отзад, където най-вероятно те видях. И там, където водеха тези плодове. И той ми написа: ха, много съм доволен, че мога да си играя с теб на криеница, но сега е твой ред. Отиваш и оставиш нещо твое, като например фенера ти, да. И няма да имаш, ще бъдеш в тъмнината. И буквално това беше. Добре, хубаво. Нека бъда в тъмнината, но хората какво ще виждат? Какво ще виждат тези хора? Това ще виждате. Значи отивам, трябва да се става в фенера. Трябва да се става в фенера и като го оставя, вие няма нищо да виждате. Ами добре тогава. Щом искате, това е. Отивам и ще оставя този фенер на земята и това ще виждате. Ще се описвам някакси. Не знам, бе, хора, не знам. Не, знаете ли какво? Няма да го оставя. Искате ли? Сега ще видите. Няма да го оставя и абсолютно нищо няма да се случи. Продължавам да си търся бележките и това е. Айде, почваме. Хора, искам само за малко да изключа фенера и да чуете нещо, което го чувам вече от 5 минути. Най-вероятно ще го изрежа, защото просто... Не, по-малко от 5. Просто защото няма никакъв смисъл. Не оставих фанера. Не знам. Нямам си идея в момента какво е това изобщо. Макси! Какво правиш там? Макси! Мисля, че от тук трябва да приключи това епизод, защото вече наистина е писано да търся някакви бележки на този човек. Какъвто и да е той. Няма повече му слушам заповедите от тук нататък. Ако искам да снимам, ще снимам, ако не искам, няма. Някакви звуци се чуват постоянно. Някакви неща излизат от някъде. Някакви топки пак фърчат. Просто кучето ми по някаква причина нещо полудя. Вече не знам. Знаете ли какво? Ще отида и ще ви снимам, които са на улицата, тъй като смятам, че от тях се дължи този шум. Но това искаме и сега ще ви приближа там и се надявам никой да не ме види. И не знам какво ще направим, обаче мисля, че абсолютно никой няма ме види в това тъмно. Там има някакви хора, ще ви такова имената. Буквално. Хора, този човек не ви се струваше, че беше супер буквално ме гледаше така. Мисля, че от тук трябва да приключи този епизод. И се надявам, наистина се надявам, повече никой да не ме кара нищо да правя. Спирам го. И ако се видиме, ако не се, приятели, чао, бай!